Проспер е от тези отбори, които никой не слага сметките, но които могат да те зашлевят при всеки миг на внимание. Непредвидимостта на перуанците ще бъде може би едно от най-силните им оръжия на Мондиала. Инките отдавна не се бяха появявали на голямата футболна сцена, но ето, че сега фортуна им дава шанс. Всъщност този отбор на Перу не изглежда никак обречен, точно обратното. И не случайно при жребия в Кремъл перуанците бяха фаворитът във втора урна. Това очуди всички, но ако погледнем към световната ранглиста на FIFA за октомври, ще видим, че Перу е на 10-то място. Южноамериканските отбори винаги са се отличавали с динамичен и атрактивен стил на игра и перуанците не правят изключение. Наставник на отбора е Рикардо Гарека, под чието ръководство Перу върви във възходяща линия. От третото място на Копа Америка през 2015 година до класирането на световни финали за първи път от 36 години. Впечатляващите победи над Хърватия и Исландия в контроли дават надежда на перуанските фенове, както и намаленото на половина наказание на голмайстора Пауло Гереро. Той беше уличен в употреба на кокаин. Голаджията беше изправен пред опасността да пропусне финалите, но след като се смениха над него, ще може да поведе инките в битките по руските терени заедно с другия голф терминатор в отбора Джеферсон Фарфан. Инките успяха да хванат последния влак за Русия след победа срещу Нова Зеландия в решителния бараж. В квалификациите в зона Южна Америка момчетата на Гарека влязоха много колебливо с 3 поражения в първите 4 мача и всички очакваха поредният летаргичен квалификационен цикъл. Да, ама не. Постепенно от заскрибуцала таратайка перуанците се засилиха с скоростта на спортен автомобил и във финалния кръг дори имаха шанс за директно класиране. С гол на Гереро Перу се докопа до точка срещу Колумбия 1-1, която беше достатъчна на тима да измести Чили от петото място, даващо право на бараж. Там перуанците трябваше да се справят с Нова Зеландия и успяха. Равенство 0-0 в страната на кивитата и успех с 2-1 в Лима ги върна в големия футбол. До сега перуанците са участвали 4 пъти на световни финали и успехите не са им никак чужди. Особено паметно за тях е първенството в Мексико през 1970 година, когато достигат до четвърт финалите. И познайте срещу кого е първата победа на инките на световно. Срещу България, която е сломена от Кобиляс и компания с 3-2. Във фазата на елиминациите обаче перуанците отстъпват на бъдещия шампион Бразилия. Освен че се превръща в сензацията на първенството, Перу вземат и награда за фейерплей, тъй като не получават нито един жълт и нито един червен картон. Похвално и рядко срещано днес. Но да се върнем на Теофило Кобиляс, който е голмайсторът на Перу на световни първенства с 10 попадения. 6 от тях бележи в Мексико, а останалите 4 на Мондиала в Аржентина през 78-ма, когато отборът отново прескача първия етап, но отпада във втората фаза. Перу е сред участниците на първото световно първенство през 1930 година, а за последно инките бяха в голямата игра през 82-а в Испания. Перу е двукратен шампион и в Копа Америка. Всички в Перу си отдъхнаха след като наказанието на уличение в употреба на кокаин през октомври капитан Пауло Гереро беше намалено от една година на половин. Отдъхнаха си, защото именно той е човека с основна заслуга за класирането на Мондиала със своите попадения в квалификациите. А пък и бившия нападател на Байер Мюнхен има много, ама много силен нюх към гола, когато облече националния екип. И цифрите говорят – 32 гола в 86 мача. Това го прави и топ реализатор на инките за всички времена. Ходил съм в Перу и съм играл срещу тях. Даже мисля, че нашия резултат беше 1-1 с доста силен отбор след световното си, мисля, 78 година беше. Имам представа от техния футбол, играят латиноамерикански футбол. При тях също въпроса с климатизацията стои на дневен ред, но смятам, че в момента не са на това ниво, за да могат да победят някой и да продължат. Според мен ще си останат в групата.